И здравейте хора, днес ще играем с моя приятел Хриси на Roblox Steal a Brain Root. Добре, и Хриси, представи се. Да, хора, сега ще го представи. Ще играме Steal a Brain Root. Хора, ако искате да видите за моя канал, лайкнете клипчето и ако искате. Хора, и също така бъдете се канал на партия, бъдете се за моя. И моя бейс целия се трейди, освен Тунг Сахур и Lost 25. И моя се трейди също. Но без тия два бронитута за нищо не са трейди. Аз може други индекс, защото при мен ги няма. Този нормалния ли? И голото ще го нямам в голд. Имаш го, той нали беше твой? Чакай да видя. Или брата, ако ще го взимаш, да ми връщаш чиклетерата, ако ще го взимаш. Как така е плюс 25 златни? Ама тя го има спокойно. Хора, също така напишете в коментарите дали искате още видеа в Fortnite. Да, и на Roblox следващото видео можем да го направим на 99 нощи. И последващото видео може да е на Fortnite, както вие искате хора в коментарите. Хора, само да кажа, че ние днес ще качваме бая няколко 3-4 видеа, защото малко не сме качвали от много време, извиняваме се за отсъствието в YouTube. Просто Да, също и... училище и за това нямаме време, извиняваме. Да, също и аз ще пращам много повече видеа от 4, затова можете да ги гледате. Тралалело, И ако тралала. искате повече видеа, ако искате още видеа, можете да се абонирате за канала ни. И хора, Ние забравихме да си направим тур на базите. Добре. Това е моята база. Имам Дуду, Чихуанини, Рубини, Кионе. Ти го имаш, Хриси. Да, и в предишното видео ви показах индекса на това. Така, и да. Добре, хора. И това ще е от нас. Ще се видим в другото видео. Чао и до нови срещи.